нито Лари Хунов. Аз съм оня пич, чийто трак сега радуват. Торче, ти имаш ли торче сега? Да. Къде е Года? Колко? Лъжец. Сега ще го изкопам. Ето го. Ето го. Аз те мерих. Копай Года. И айрона, аз ще копам кола. После всичко далим. Давай. Аре, и вода. Ти копай кола, защото ходиш на ПВП. Стигай леви. Джампиш неща. Аз ще бия тук, ще разгледам на другата страна да има неща. Ей, тук видях, че много... Внимай, че има спаунер на кефта, да не стане грешно. Къде? Не знам, има някъде. What the fuck? Имаш ли меч в тебе? Що да? Тук. Чакай, бе. Папата с вода, бе. Ако искаш, приеми, защото мога да умра. Умирай. Ами ще изгубиш голд. Идвам. Чакай ме. Приеми, бе. Приеми, защото има и скелет и крипър. Ей, там са. О, женски, бей от. Чай си пие силата, бе. Жена, купих вече. Аз пия сила, Има огнена. спаунера на кевите, брато. Аз пих сила, огнена и такова и скорост. Добре, ето тук е спаунера на кевите. Точно с това не искам на там да ходя. Ама, кул. Мали да сара! за него, човек. Гледай колко лапи си. What the fuck, къде е? What the fuck, нещо ме тепи опитал. Мали, зомби, врежен се. Всичко дели, бе. Бей, нямам меч, Али. Нямам меч, пречкосване, какво ще правя? Имам май в хома. Ох. Кирката ми се строши. Вижи. What the fuck? Намерих лапис. Къде е зомбито, бе? Че прави зомбито, бе? Не, бе, не съм го убивал, бе. Сега Аз си копам, тук има крипър до мене. Помощ! Ще падна в лава. Да си согнана. Ох. Да ми си согнана, викам. Да, бе, просто. Бе, изкачвам в лава. Не искам да те телепортвам, защото съм в лава. Аз те телепортвам до мене, бе. Бот! Пак ръси. Приеми, защото не е никакви мечи, бе. Приеми! Хопа, майрам! Се гръмни, бързо! Пичи хол. Повин сърце, брато, повин сърце. Бах ти изборам майрам. Аз имам 6 кола и 17 ара в мене за сега. Имам и 2... Го е зомбито, зверижни са. Ги е и още 3 зомбито. Маршава зомби. Убима! Рори, Да. ще да приемеш. Аз да не съм лагнал, бе. Не ме интересува, приеми. Къде е тъпата лава? Ти къде си? Има едно зомби, брато! Има едно зомби, трябва да го намерим. Вземи нещата. Я гледай къде съм бил лагнал. Бягай. Така се плува под лава. Аз знам ли къде съм? Значи, брато, тръгнах аз от тебе, саднах, като видях тия зомбита. Тръгнах. Так въобще да отарят тъпото зомби и изчезна.
Я. Гол, супер. Какво беше то скрит първи? Газар? Какво правиш? Не е полезно. Майка ти ще бе! Гнусно копеле! Добре, нужно ли е сега се обиждам? Ехо, Да е по-тъпото му зомби ще го еба, в майката ще го еба. по-добре в бащата. Майка му не е красива. Ти откъде знаеш? Повярвай ми. Направих тая грешка предишния път. Така. Кучка мършева! Как можа да ме убие това проклето и тъпо и грозно пъпчиво зомби? Забрави, че е гнусно. Да, е гнусно, айде. Ох. Абе, роди. Чай малко. Тя тупки тупката. Опа, не искам падна в лавата. Айрон! Намерих айрон. Умря. Намерих тонове кол и не мога да го изкупам. Сега има още и още. Гледай, човек. Барори, имаш и някаква кирка от тебе. Една дума. Ма се енчанти ли? Не. Направи си една така. Обикновено. Чакаш, бай, в холма имам някаква. Айрон. Холмце. После трябва да такова, после телепортниш да... Аз показах ли ти къща, бе, Рош? Тая голяма. Не. Рори. Да, бе. Гледай, че ще цопна лава. Абе, спокойно, той няма телепортни в лава, ли? Сигурен си? Да. Казал си? Ари, бе. Телепортни. Дай пак. Какво ти казвам, че няма телепортни в лава? Инветваш. О, намери си голда. What the fuck? Като аз къде слагам, то къде се ри. Намерих айрон, мога ти кажа. Много редстона намерих. Редстона аз го копам, прайс. Да. Какви координати? Сега без съвсем. Малко си. Бре, това редстона аз си го копам. Няма ти купиш ли за стона, бе? Що е? Защото дигам левел, сега съм 5. Аз пък съм първи. Не, значи аз имам предимство. Ма, некой изкопа лево. Некой изкопа лево, некой изкопа... О, айрон! Откъде, бе, Али? Помощ! Ох! Родина преди стара, нали живее, че Сони на Сърни 3. Да, ох. Знаеш какво? И то, нали, като... Гати чулото ми честовете не... приветовете не работиха. Па, човек, аз като ви отварям честовете, мале, па колко дъма. И он яри ми вика, аз нямам дъма, човек. Бе, той няма. Аз съм ги... Значи, той нищо не прави. Той ходи само на ПВП. Само аз купая. Знам го, човек. Той си мисля някакво поро, пък е бах ти много. Да. Дай се пиши маняка долу на ПВП, мале. Бутляка долу на ПВП. Бутляка. И като то прасето 9-9, какво се кръстил така? Въсето 9-9 си е пич. Аре, тъпо ме бързо, бе! Леко да ни цопниш. Цопни му лавата, бе, цопни, бе, аз така, бе, буклик. Имам една секунда!